Отборът на Ботев Гълъбо стигна до нулево реми като гост на Поморя в матчо четвъртия кръг на втора лига. Матчът се игра на стадион лазурва Бургас. Първото по време ще се запомни с малко гол и положение пред двете врати. В началото Иван Винков от Ботев създаде на два пъти претеснение за домакините, но вратарят от спаси. В 10-та минута по Мориц имаха възможност да открият резултата, но Борис Тютюнков стреля не точно. 10 минути по-късно Изжеков се озова на чиста позиция, но вместо да шотира опита подаване и сгреши отново, той в 54-та се оказа в идентична ситуация, но този път отправи удар, а вратаря на гостите Марлин Орлинов избив в корнер. Девет минути преди края на матча Орачев засече центриране от воле, но стража Турлинов отново бе на висота и спаси. Гостите от Гълъбово изиграха в последните 20 минути с човек по-малко, след втори жълти и респективно червен картон за Иван Цачев. В класирането по море е на 6-то място с актив от 6 точки, а Ботев е 5 с точка повече.